Георги, ставай веднага! Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Ей, значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал, няма да те чакаме. Ей, неразбрано дете, все последния момент чака, все. Ей, значи, че няма място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я, латко, да ми дадеш раница да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши? Кисели краставички, за какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да ми ги рина с лопата, я! От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да, бе, Райнста, тук и не ми се отговаряй. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай, бебето!